Понеже ние всъщност не направихме някакво, кой знае какво видео за новата машина на Shijing, моделът е 9201 и останаха само машини, които са с работна част 1,20 м, т.е. плочки до 1,20 м, даже 1,20 м малко, плюс може да ги реже и съответно това, което искам да ви кажа за тази машина е, че тя е с безчетков двигател и той е с мощност 4500 вата. Няма някакви проблеми с мотора. В крайна сметка ние тук я пуснахме отпред с два удължителя. Машината не свали бушоните. Това е единия плюс на тази машина, че тя е с безчетков двигател и той е мощен, 4500 ват. Другия голям плюс на тази машина е, че тя има две регулации тук, които едната е скоростта, нарязане, другата е оборотите. Тоест, вие можете да намаляте или увеличавате спрямо материала, да преценявате ситуацията. Друг голям плюс е потапянето на диска. Следващия плюс, тя има външна помпа с регулиране и можете да си адаптирате спрямо материала. Тоест, има материали, при които ви е необходима по-малко вода и материали, при които ви е необходима повече. При другите машини това нещо не се регулира, докато тук можете да си го регулирате. Доколкото разбирам, тези дюзи тук малко пречат при рязане по тъгъл и хората си ги махат, но няма значение, те са ви сложени. Как ще режете вие, това си е субективно решение. Дисковете при тази машина са с отвор 25,4 присъединителен, размерите са от 130 до 200. Ние обаче отворихме кутията и видяхме, че стават и дискове с отвор 20 и тогава можете да си слагате дори и по-малки дискове, даже някои казват, че ползват и 125-ци, но това не е нещо, което да мога да тествам към момента. Слагахме, налагахме до това, до което виждаме, може и да стане. Така, това са основните неща. Машината си идва с пълен комплект, идва си с зелен лазер, с всичко, много по-широк плот, той е малко над 60 см. Мисля, че беше, я да видим. Плота ви е 60 см точно. 60 см е ширината на плота, което естествено за вас е удобство, но въпреки всичко вие имате включени разпънки, сифон, зарядно за батерията на лазера, имате тези всичките ограничители, които са за рязането, за полагането на плочките. Като цяло машината до момента изчаквах да видя, нали, все пак и отзиви от клиенти и до момента отзивите са по-скоро позитивни, сряза и е перфектен и машината си заслужава. Можете естествено да си местите ето този стопер малко по-насам, да си ограничавате, ако примерно плочите са ви 60 см, обаче режете някакъв много тежък гранитогрез, дето на сухо не се чупи, не се реже, излишно е да ви капят ръцете да си режете примерно цоклите или каквото и да е, или да го режете по тъгъл. Не всички можете да режете, и аз мога да режа по тъгъл на 45 градуса, разликата е, че когато плочките са ви много големи, ще ви окапят ръцете да изрежете всичко и освен това при кривите плочки е доста по-трудно, докато тук този проблем е решен, че вие можете да си захванете машината и да режете равно, еднакво, с едновременно подаване на диска по еднакъв начин, което води до по-добър сряз и естествено водата, която обикновено решава много голяма част от проблемите. Другото, което е, машината, да, голяма е, тежка е, идва с колелца, ако трябва да съм честна, чак толкова тежка не е, пък аз съм жена, значи и на вас няма да видя толкова. 69 мисля, че беше и тази, не, по-малко. Другата е 69, да, тази е малко по-малко от 69. В общи линии това е за тази машина. Ако имате някакви въпроси за нея, цената, разбира се, цената на модел 9201 е 3200 лева с ДДС. Можете да я вземете на изплащане с TBI кредит, когато пазарувате от сайта e-maestro.com, както и на място в магазина ни в София.